И така вървим с влека над хижа Рилски езера. Увлека. Ето. Така. Ето я хижата. Вървим, там нагоре трябва да се качи. Това е готино и красиво тук. Препоръчвам на всички да дойдат тук. Тук сме с влека в момента. Като самолетта тегли нагоре. Хишерките, жестоки са хишерките. Там са езерата. Да се теглим така. Търпа здраво, че ако се изпуснеш и ще паднеш. Тук вече се качваме почти на Бъбрека. Тук отзад е Бъбрека, езерото Бъбрека. Айде, наближава да се пускаме. И ето от тук почва надолу пистата. 1,5 км е дълга. Така, айде трябва да приключвам, защото трябва да се пускаме.